Говорим. Знаеш, искаш едно кафе? Е, сега съм го направила. Аз так му дойдох да поръчам стока за избата. Що ми ти си тука, може и с теб да го направим. А, не. За работа ще говориш с Бети Юнал. Аз искам така да те видя малко. Как си? Какво става край теб? Какво става? Чакам гости от България. Да не би се страти да извън. Случиха се ние неприятности на ни приятели. Ами. Дъщеря ми пострада в катастрофа. Гаджето е умрело пред лицето ѝ. И сега момичето не може да се съвземе психологически. Лоша работа, млади хора. Понеже баща ѝ така ми е много голям приятел, ме помоля да я взема при себе си. За да се възстанови момичето, знаеш. Да. И така, дете, имат пари. Ще запишем тук на училище. На колко години е детето? На 18. Куркичкото. Къде ще го настаниш сега? Къде? Първо време при мен ще трябва да я организирам нещо, някаква стая да. Да. Ама сигурно няма да ти е лесно. Искаш ли да ти помогна? Всъщност ми беше неудобно да те питам за тия работи. Знаеш, аз не мога да се оправя. Как можеш такава нещо? Разбира се, ще ти помогна. Каквото кажеш, такава хубава стая ще я направим. Много добро момче си, Бояни. Чак по толкова. А, моля ти се. Ти се оправи с Руснака. Сега ще отглеждаш това дете. А ако се ожениш за Нинчето, аз ще бъда най-щастливата жена на света. Но ти... Говори ли се ли как... Как ще се женем? Чакай бе. Как ще се женем? Така направи. А, така. Ма как да съм луда? Защо да съм луда, бе? Какво е на Нинчето? Ти гледай и стървеш. Я виж каква красавица. Ти глас грозен е. Аз не съм казала такова нещо, но в Америка е много трудно да си само.